Здравейте отново. 10 минути става до 9 сутринта. Това е Доброто Европа по Евронюс България. В следващите минути ще говорим за наука. Днес в цялата страна се провежда Европейската нощ на учените. Отворени врати на музеи, демонстрации и срещи с изследователи са само част от дейностите за малки и големи. Темата, зад която застава инициативата, е как човечеството да се адаптира към промените в климата. Сега отиваме на гарата в Септември, откъдето след броени минути тръгва живописната теснолинейка до Добринище. Каква е връзката между железницата и науката? Сега ще разберем от нашия колега там, Кристиян Юзари. Здравей! Добро утро, Диана! Днес науката ще се движи на релси, то буквално. След броени минути от гарата в Септември тръгва теснолинейката по линията Септември-Добринище. Днес на борда ще има трима учени – микробиолог, геолог и астрофизик. Те ще покажат на пътниците красотата на науката и нейната роля за опазването на околната среда. До мен е Явор Генчев, който е основател на детски научен клас. Здравейте и добро утро! Здравейте, добро утро! Какво ще покажете на пътниците днес в теснолинейката, която буквално тръгва след няколко минути? Ами, треско тече подготовка, пушици се вдигат, облаци. Днес ще си поговорим за света вътре в нас, ще си поговорим за малко за анатомия, ще имаме различни физични и химични реакции, които да онагледят целият космос, който се случва в и около нас. Ще си поговорим и за някои странни случаи в историята на развитието на определени вещества, които се надявам да запалят интереси на малки и на големи и ще може част от публиката в нашия влак да се включи в експериментите и да разбере колко е красива и вълнуваща науката. Какво държите в ръцете си? Може ли да разкажете какъв експеримент направихте току-що за нашите зрители? Разбира се, това е нещо мое много любимо. В тази кобичка имаме топла вода и парченце сух лед. Като сухия лед представлява замразен въглероден диоксид. Въглероден диоксид е в две фази, в газообразната, която ние издишаме в резултат на храненето и дишането ни, и съответно замразената форма, която е твърдото парченце. И тъй като е минус 80 градуса, когато се сложи в топла вода, започва да сублимира. И толкова е студено, че водните пари във въздуха се превръщат в малки капчици вода или малки кристалчета лед и правим облаци. И са изключително красиви, онагледяват и процеса на издишане на въглероден диоксид. Намираме се на едно много необичайно място. Так каква е според вас връзката между железницата, теснолинейката, природата и науката от друга страна? Ами, човек, когато пътува, има възможност да се замисли за неща, които иначе не би могъл. Самото пътешествие разкрива един нов необятен свят пред хората в природата и го кара да се замисли за неща, които може би друг път не би имал времето или дори мозъчните вълни да настрои така, че да се замисли. Днес ще си поговорим за най-различни експерименти, най-различни аспекти от живота, от природата, от човешкото тяло. И се надявам, пътешествайки из природата и околностите, наслаждавайки се на красивите гледки навън, да се насладим и на експериментите и да започнем да задаваме повече въпроси и да търсим отговори на интересните неща в света. Кой освен вие, кои учени участват в днешната инициатива и кои учени всъщност ще можем да срещнем ние пътниците на теснолинейката по маршрута Септември-Добринище? Разбира се, освен мен, до мен всъщност е седнал Никола Каравасилев, който ще показва най-различни и изключително интересни опити по физика и ще поговори с пасажирите за необятния космос. Трябваше с нас да бъде и Теодора Билярска, геолог, обаче за съжаление сезонните вируси намериха пряк път до нея. И между другото, аз ще си поговоря с нашите пасажири малко и за този вид аспект от нашето съществуване, но ако искате, може да се запознаете с Никола и той ще ви разкаже малко повече и за неговите експерименти. Здравейте! Какво ще покажете на пътниците във влака днес? Ами аз смятам да покажа няколко експеримента, свързани с физиката, свързани с светлина, свързани с също така изгаряне на някои вещества. Всъщност смисълта е, че в това тясно пространство, което е тук, не можем да си позволим много така шумни, много димящи експерименти, тъй като можем, нали, да повикаме пожарната. Поради което съм приготвил няколко интересни експерименти, които всеки може да направи вкъщи, които всеки може да донесе със своите ръце. Силно се надявам, например, някое дете, което е тук, да разкаже това нещо в училище, неговите учител да му покаже и така нататък. Колко е важно любопитството, когато говорим за наука? И всъщност, вашия първи спомен какъв е от науката? Ами, аз започнах да се занимавам с астрономия преди около четвърт век, през 1999 година, когато от територията на България се наблюдаваше пълно слънчево затъмнение. Тогава реших, че ще стана астроном и нищо друго.
професиите станаха два вида. Астроном и всички останали. И в крайна сметка тази моя мечта се осъществи. Завърших университет, вече се занимавам и професионално с астрономия. Обучавам даже ученици на тази наука. Темата на това издание на Европейската нощ на учените е как да направим природата по-зелена. Какво е вашето решение според вас? Какво смятате? Как науката може да повлияе на това ние да живеем в един по-екологичен и устойчив свят? Ами вижте, науката вече отдавна има решения, свързани с това как да направим и технологиите по-екологични и въобще нашият живот да бъде организиран по-природосъобразно. Въпросът е хората да бъдат информирани по правилния начин. И тук идва вече ролята на научната комуникация, т.е. информацията да стигне до хората, така ще да я възприемат правилно. Добре, един последен въпрос към двама ви. Какво очаквате да видите днес в тази теснолинейка? Това е един от най-живописните маршрути с влак в България. Пътували ли сте преди с този влак? Аз не съм пътувал до сега, не знам ти дали си пътувал. На мен също ми е за пръв път. Така че очакваме красиви гледки и много усмивки и много въпроси и разбира се, да запалим любопитството на много малки дечица и малко по-пораснали също така. И без да запалим влака, разбира се. Да, имаме пожарогасито със сутрин. Добре. Това беше добро напомнение. Да. Диана, както виждаш, влакът току-що тръгна. Ние сме на борда и ще бъдем съпричастни с всички пътници, които са днес тук, за да пътуват с родопската теснолинейка и да видят как науката може да повлияе на нашия живот. А за всички останали наши зрители в цяла България, в над 30 локации ще се проведат днес събития по чапката на Европейска нощ на учените между 16 часа и 22 часа, така че вижте какво има във вашия град и определено посетете някои от събитията. Това благодаря ти, Крис, Кристиан Юзари за Европейската нощ на учените. Наистина вдъхновяващо включване. Много ти благодарим за това настроение, което внесе при нас. Така, минути остават до новините. Точно в 9 ще бъдат те. Останете с нас.